Изследването за размера на месечното възнаграждение се извършва на база на етите по трудово и служебно правоотношение. Анализът на статистическите данни сочи, че заплатите в обществения сектор са по-високи от тези в частния. Ето и конкретните данни. За четвъртото тримесечие за област Видин 1397 лева общо за областта. В обществения сектор 1769 и в частния сектор 1095. Виждаме, че тук има определен дисбаланс в полза на обществения сектор, доста по-висока заплата, отколкото в частния сектор. Каква е тенденцията по този показател през годината? Средната брутна работна заплата расте, като за сравнение в месец януари е била 1245 лева, в месец декември е 1425, това казваме за декември, иначе като цяло за 3 месечието е 1397 лева, както споменах. Ръста на средната брутна работна заплата спрямо месец декември на предходната година, на 2022 година, средната брутна работна заплата в областта е нараснала с около 11%. А ето как се разпределя този показател във Видинския регион по икономически дейности. Най-висока средна брутна работна заплата отчитаме в дейност образование, като само за месец декември тя е 2523 лева, за 3 месечето в същата дейност е 2298 лева. Най-ниска под 1000 лева е работната заплата в търговията и в селското и горското стопанство. Там съответно в търговията средната работна брутна работна заплата е 891 лева и в селското стопанство 898 лева. Както виждаме и тук, и по икономически дейности, има доста голяма разлика между средната работна заплата по дейности. Даже може да отбележим, че около 3 пъти се наблюдава такава разлика по дейности. Статистическото изследване показва и на кое място се нарежда Видинска област по този показател в България. Средната брутна работна заплата нараства в област Видин с около 11% в рамките на година, но явно това нарастване не е достатъчно, за да догоним останалите области, и за това за четвърто тримесечие на 2023 година област Видин е на последно място по този показател, т.е. средната брутна работна заплата в областта е най-ниска. За сравнение, средната за страната за четвъртото тримесечие е 2123 лева, като най-висока е за София столица 2900 лева. Виждаме, че и тук има голям дисбаланс между брутната работна заплата в областта и средната и съответно най-високата. След София столица областите с най-висока работна заплата са област Варна 1966 лева и област Враца с 1965 лева. Средната брутна месечна работна заплата във Видинска област бележи ръст с около 160 лева в продължение на цялата 2023 година, показват данните на Националния статистически институт.